Скъпи приятели на съвременната българска драматургия и на книгите за театралното изкуство, изключително съм щастлива и се чувствам привилегирована да ви кажа добре дошли в Център за книгата на Нов български университет, където ще имам в следващите минути възможността да ви представя двете си най-нови книги. Ще започна от най-новата «Три пиеси» и малко по-най-новата «Театър от пясък». Както виждате, те са част от моите 10 словесни рожбички, повечето от тях свързани с театралното изкуство. Имах възможността да направя кратка репетиция как да представя книгата си на Джобен фестивал и представянето чрез видеоклип се хареса на всички. Това се случи и в Разградската регионална библиотека професор Боян Пенев, където като автор аз реших отново да се скрия зад видеоклип, който да говори с моя глас за книгите ми. И така, 3 пиеси. Книгата съдържа 3 драматургични текста, които са написани през 2024 година. Играещи светулки е драма, Климатици и парцалки е комедия на ситуациите, а Рафаела и куклите – куклена пиеса за най-малките зрители. Професор доктор Калина Стефанова, преподавател в НАТФИЗ, винаги е стояла и подкрепяла моите опити за писане за театър. Този път също не направи изключение и написа блърб за корицата, гръб на книгата «Три пиеси». И тъй като тя е фен на скулптурните работи на Рафаил Георгиев, беше едно чудесно съвпадение, че фрагмент от една негова монументална работа се оказа много подходящ за огледално изображение на корицата на книгата. Иначе работата се казва «Формиране на нов живот» и се намира в Китай. Срещата ми с издателя Теодора Венедикова беше истински празник, защото в продължение на 1 месец ние работихме върху ръкописа. Беше важно дали тя харесва ръкописа или се отнася към него с професионална хладина. Но няколко изречения, които ми подсказаха, че тя се смее на моите драматургични текстове, че не е безразлична към нещата, които се случват вътре и към начина, по който са написани, ме успокои и по този начин ние доведохме нашата работа по текста до един приличен финал, който се надяваме да ви зарадва. Играещи светулки е драма в 3 действия. Ето и нейните персонажи. Велико, актьор, живее в старчески дом, работи като дядо Коледа. Боби, актьор, израснал във Франция, работи като жива статуя, живее в същия старчески дом. Павел, драматург, портиер на вход. Михаил, композитор, бездомник, отскоро нелегално живее на тавана в същия вход, свири на цигулка в подлезите. Алена, хореограф, живее в същия вход, води танцов клуб за пенсионери. Калинка, актриса, чистачка на същия вход. Параскева, актриса, родом от съседно село, работи като гардеробиерка в киноцентъра. Има и един глас зад кадър, който се включва в първо действие, когато трябва. Понеже в текста има доста песни,
въпреки че персонажите са възрастни хора. Не знам защо, но на мен ми се иска, който реши да постави този текст, да направи мюзикъл, и за това съм предложила текстове за 10 песни. Се обърнах към моята колежка от надфис, от моя актьорски клас, която днес е професор доктор Виолета Горчева, декан на вокален факултет в Националната музикална академия, да я попитам тези песни, тя чува ли ги като песни с музика. Тя каза да, и ето какво сподели като усещане от самата пиеса. Трогателна и изящна история за божествената Орис и мистичния неуловим духовен космос на артиста. Една болезнена и честна лирична изповед на крехката артистична душа с всичките й полети и крушения, разпната между минало и настояще, между мечтата и реалността. Ето я и втората пиеса в книгата «Климатици и парцалки» е комедия на ситуациите. Ето и нейните персонажи: Чучи, дизайнер на висша мода, Фреон, майстор на климатици, и Амплитуда, момиче изкуствен интелект. Тази комедия беше селектирана в авторски прочит на тазгодишното издание на Друмеви театрални празници в град Шумен, един фестивал, който се занимава само с българска драматургия, само с представления по български пиеси. За мен беше много вълнуващо, защото за пръв път видях и чух интерпретация на един отказ от пиесата от актьори под режисурата на Благой Бойчев, и се успокоих, че този текст приляга, не е усложнен, върви леко и актьорите го интерпретират с удоволствие. Трите персонажа в пиесата носят и нейните тематични полета. Климатичните промени, свръхпотреблението на дрехи и изкуственият интелект като удобство и тревожно въпросителна. Но това не бива да ви звучи толкова сериозно, проблемите са наистина сериозни, но трите персонажа са въвлечени в типична класическа комедия на ситуациите, където те са много симпатични, много смешни, безпомощни, но никога не предаващи се. Гълъб Бучуков, директор на Театрално-музикалния център Кърджали, който е актьор и режисьор и също е от моя актьорски клас, сподели своите предварителни впечатления от ръкописа и те влязоха в своеобразния предговор на книгата. Той казва: ние сме от едно поколение, знаем как да учим, имаме непоклатима ценностна система и нас изкуственият интелект не може да ни надвие. Много се смях на героинята Амплитуда в Климатици и парцалки. Станаха ми симпатични всички персонажи в тези текстове. Читателят лесно може да си представи самото представление, тъй като авторката на моменти буквално го разказва. Рафаела и куклите е драматургичен текст за най-малките зрители, тези, които току-що са навършили 3 годинки и все още са пресни спомените на техните близки, как децата откриват света, какви въпроси задават, как се запознават с най-близкото си обкръжение, куклите. В случая това са животинки, които излизат на разходка с едно 3-годишно малко момиченце с неговата баба и се срещат с природата, танцуват, пеят, радват се и Рафаела открива чрез тях
своя малък детски приказен свят. Ето и нейните персонажи. Алфи е кукла, която прилича на човек. Сиамското коте Тай. Още едно кученце Кавапо от Австралия. Тигър. Едно малко слонче с хоботче, което е от Африка. Жирафче от пустинята Сахара. Едно агънце от Лудогорието. Един таралеж, който е от Витоша. Едно бяло мече от Финландия. Един син кит от Световния океан. Жабката от Южния парк, която ще прави концерт. Един краб от южните морета с много крачета и много очички. Риба клоун, която развеселява децата. Едно мъничко дебеличко пингвинче от Антарктида и едно бебе паяче тарантула. Историята на театър от пясък накратко. През лятото на 2019 година работих в зала История на книгата на Националната библиотека Свети Кирил и Методий. Съприкосновението с уникалните експонати, които са в основата на българския писмен език, ме накара да преоткрия неговата красота и съвършенство. Дори когато отидох на почивка за няколко дни, не спирах да изписвам букви по пясъка в медитативно състояние, като че ли събирах бисери. Открих една сцена и прекарах доста време около нея, опитвайки се да разбера невидимите нишки между буквите и свещеното за мен театрално пространство. Най-неочаквано се сетих за японската поетична форма хайбун, в която ми се искаше да опитам да пиша. Най-общо тя е кратко парче проза, което завършва с хайко. И започнах да създавам свой театър. Формата на бъдещия ръкопис проблясна като идея и за една седмица той беше завършен. Около всяка буква се събираха театрални термини и заглавия на пиеси. И най-важното – театралните професии, които прекрасно се разположиха в 28 фрагмента. Ето как представих ръкописа в издателски комплекс Изток-Запад, а дизайнерите на издателството подходиха с много любов, оценявайки, че друга такава книга просто няма да има. Съюзът на артистите в България включи премиерата на театър от пясък като празнична част от традиционния софийски театрален салон 2020. Поканата за премиерата. Но COVID-19 ни изненада и сложи край на нормалния ни живот за дълго време. Година по-късно, с спечелен проект Творчески инициативи на Национален фонд култура, превърнах този текст в авторски перформанс. Играх го само няколко пъти, защото публиката се страхуваше да посещава театрални представления. Всички бяхме все още в криза. Костюмите се събуждат внезапно и се шли в банята незабавно. Миризмата на лисици е проникнала дори в съни. По стените на ателието й висят плакати от лисичета, лека болка, лисан философ, ловната дружинка, Лазар. Доцент Юрий Дачев пише в предговора на книгата. Емоцията, яркостта, импровизацията, същностни за театралното изкуство, проникват и в текстовете. Театър от пясък също носи изброените черти. Тук обаче Мая Кисьова стига най-далеч в играта да пишеш. Кой е читателят, когото тази книга би заинтригувала? Читателят артист в най-широкия смисъл на това определение. Той би оценил фантазията, която е открояващо се качество на този проект. Същевременно написаното би било любопитно за младежката аудитория,
която се доверява не на сухите затънали в изчерпателност и многословие изкуствоведски изяснявания на различни термини, а на предизвикателния автор. Мая Кисьова е такъв. И то не с поза и преднамереност, а с умението да превръща всичко в игра, доверчиво отворена към всички непредубедени. Изисканите художнически решения, които съпътстват проекта, добавят към него още цвят и неочакваност. На задната корица на книгата може да прочетете становището на Диляна Георгиева, оперна певица, председател на Българския хайко съюз, ето и фрагмент от него. Актрисата Мая Кисьова по удивителен начин открива за нас деликатно, без излишна претенция за връщането си към голямата си любов в театъра. Читателят се наслаждава непрестанно на лекотата и свободата на изказа, остава с усещането за отворен край при всеки хайбун, което е характерно за този жанр. Конфликтът между клоуна и комедиантката води до катарзис. Трескаво пише критичката. В главата й прехвърчат реплики от "Както ви харесва", "Комедия от грешки", "Комедия без име", "Карнавал", жестове от "Контрабасът", "Краят на играта", костюми от "Кухненският асансьор", "Крал Лир", "Канкун", музика от "Когато гръм удари", "Коварство и любов". След последната точка, изтощената, но доволна жена помни едно единствено заглавие. Котка върху горещ ламаринен покрив и си написва напомнителна бележка. Дребничка грижа. Да отида да купя храна за котки. Наивна ли е Нора, когато напуска Хелмер и уредения си дом? Репетиция на маса. Помощник-режисьорката слуша откъслечно, докато прави списък с задачи за техническите служби. На 4 уши осветление. Невежият и безумният костюми. На празни усилия на любовта хореография. Няма да платим вокална репетиция. Нирвана, товарене на декора за турнето утре. Ферия, фабула, фигура, феерични музикални фрески и в небесата, и в инферното. Композиторът записва трескаво нова оригинална партитура за Фауст. Този път в началото ще бъде музиката. Това бяха инструкциите. И пред вдъхновението му сега е само свобода и простор.